Снима ли? Снима. Здравейте, приятели, и това е моят YouTube канал. Както ме знаят повечето от вас тук, аз съм Майсел Стойчев. Музикант съм главно, но в моя канал ще видите най-разнообразни неща, така че да ги изброим всичките. Записвам авторска музика, всичко го мятам на компютър и се опитвам да го подредя в някакъв авторски прилежен и готов продукт, който да е добър за слушане и да не ощетява ушите. Също така се занимавам и с дизайн, по-конкретно Photoshop. За сега опитвам се да се изразявам и с Photoshop, каквито идеи имам в главата, ги изглавям във визуален вариант и чрез тях се изразявам или пък споделям нещо по начинът, по който го виждам. Също така се опитвам да се забавлявам с фотошопа, да правя смешни неща, да има шоу и най-важното да има приятна емоция в края на краищата. Аз имам камерата и с мен някой път да записвам това, което се случва около мен, да записвам цялото си развитие поетапно и да го споделям с вас, пък и някой ден да го видя как се е случило. И накрая, не на последно място, обичам да записвам всичките си гафове и да ги изразявам с вас, да ги споделям. Това, което се е случило несполучливо, докато съм работил по даден проект. Ще се съгласите, винаги е смешно. Айде пак, гаф стана, човек. И това накратко е моя канал, приятели. Ако искате детайли, можете да се разтърсите и да видите нещата, които съм споделил. Може да се абонирате за мен тук, по този начин ще подкрепите мен и това, което правя, свързано с YouTube и записването на видеята. Искрено ще ви бъда благодарен. Можете да последвате в тия канали тук, тук споделям авторската си музика, а отгоре всичките мрежи, които ги знаете. В SoundCloud най-отдолу споделям авторската си музика, там може да чуете оригиналния вариант на парчетата, добре, почти оригиналния. А скоро ще ги презапиша цяло с нова аудиокарта. Разбира се, всичките неща, които съм записал сега, може да ги видите в клиповете ми, те са в плейлиста My Music. Това беше от мен, приятели, благодаря ви за гледането и до скоро. Чао, чао! Здравейте, приятели, и това е моят канал. Имам коте. И маха, да, и маха. Опитвам се.